След падналия сняг по добричките улици се отвориха множество дупки. В някои райони на града те напомнят дори лунен пейзаж. Особено трагично е положението по второстепенните улици в града. На места са се отворили огромни кратери. Снега беше до неделя, до събота неделя, всъщност днес сме сряда и за 2-3 дни успяхме и да разчистим. И нормално след хвърлените соли и след ниските температури не само да се отворят, но и да се образуват нови дупки. Доста са, наясно сме с това. Опитахме се във вторник всъщност да положим малко студен асфалт, но не се получава и преценихме, че е по-удачно да не харчим ни пари на вятъра. От днес започна изкърпването с студена асфалтова смес на най-належащите места. Технологията на полагане, по принцип, не е проблем, че настилката е мокра, че е влажна. Въпросът е да не вали дъжд, който е силен, да отмива горната част от положения пласт студен асфалт. Подготвя се списък с улиците и ако времето позволи, веднага започва изкърпването и с топла асфалтова настилка. Миналогодишни изпълнители, където са асфалтирали и там, където има, всъщност на всякъде има гаранционни условия, всичко ще бъде възстановено, стига времето да позволи. Температурите да са над нулата и да няма такива дъждове, да няма вода изобщо по уличното пътно, защото дори да го сложим когато има вода, това нещо ще издържи месец-два най-много. От общината припомниха, че тази година е заделен най-големия бюджет за поддръжка на улиците в града в размер на над 3 милиона лева.